Днеска ще правим Q&A видео. Отвънка малко шумят, няма какво да направя. Има ремонт в момента. Защо реших пак да правя Q&A видео? Сега ще ви кажа. Имаше доста хора, които искаха отново да направя Q&A видео, защото според тях било интересно. Добре, няма проблем. И на мен ми харесва да правя такъв тип видео. Обаче този път нещо ми се искаше да направя нещо по-като за YouTube. И какво направих? Аз отварям веднага Instagram, пускам едно стори, че искам да ми се задават въпроси, свързани с YouTube. И в сторито също така оставям и линк към канала ми. В YouTube направих същото нещо, обаче направих пост, в който просто ви помолих да ми задавате въпроси за YouTube, след което, когато събрах достатъчно въпроси, изтрих поста, така че тези, които не са го видяли, това защото аз го изтрих. Накрая събрах едни 10-11 читави въпроса, свързани с YouTube и не само, такива, които ми се сториха интересни да обсъдим пред камерата. Нека да започваме с първия въпрос, но преди това не забравяйте да се абонирате за канала ми и да ми напишете в коментарите какво да бъде следващото видео. Първия въпрос. Защо известните хора не отговарят на съобщенията си? Мога да кажа, че аз не съм известен. Аз не се считам за известен и не съм такъв, очевидно. За пример обаче ще ви дам Изабел. Може би я знаете, може би не я знаете. Тя е една ютубърка, която си снима влогчета. Това, което си представям аз, че се случва, тъй като тя е голяма красавица. Някакви мъжки индивиди започват да й пишат: искаш ли да излезнем, откъде си, как си, що си? Мислите ли, че тя иска да отговаря на тези всичките съобщения? Силно ме съмнява. Пък най-вероятно си има някакви по-важни неща да прави, отколкото да излиза с рандоми от YouTube, Instagram и където са намерили. И тук сме в рамките на България. Какво се случва, ако примерно излезнем от рамките на България и сега в момента на главата ми идва Джена Ортега? Можете ли да си представите колко хора пишат на Джена Ортега просто така за фън? Аз не искам и да знам колко хора я пишат. Тя най-вероятно си пише с тези, които са и близки и са и важни. Съмняваме, че Джена Ортега ще тръгне да отговаря на задъра копара. Поред мен това е причината известните хора да не отговарят на съобщения. Някои известни хора, добре, защото има и такива, които отговарят на всички. Следващия въпрос е много интересен. Защо ходиш на фитнес дори и когато си болен? Кратко, точно и ясно ще ви кажа защо. Аз в началото на годината си казах: за месец януари ще снимам клипове всеки ден и ще ходя на фитнес всеки ден. И си го изпълнявам. Дори да съм болен, няма значение какво се случва, аз ходя на фитнес. Имаше един, в който бях възпрепятстван да отида на фитнес, от това се тренирах вкъщи. Защо реши да започнеш да качваш контент в YouTube? Много добър въпрос. Аз реших да качвам в YouTube преди много време, още когато бях мъничък. Може би всички като малко сме искали да бъдем ютубъри, обаче не ни се е получавало особено и на мен също не ми се получаваше в началото. По-нататък вече започнаха да се получават нещата, но се случи така, че канала ми беше баннат и след това изтрит. И аз може би в едни 3-4 години, може би в този период някъде, аз изобщо не докосвах YouTube. Само че моята идея да стана ютубър не беше просто една мечта, като на някои други деца, които искат да станат ютубъри, обаче след 2 дни вече не искат, интересува ги нещо друго. Не, мен просто това си ме кефи и това смятам да правя. Както виждате, в момента продължавам, развивам се доколкото мога, опитвам се да обработвам видеята си по-добре, опитвам се да ги правя по-добре и мисля, че горе-долу ми се получава. Следващия въпрос. Какво те държи мотивиран да качваш в YouTube? По тази тема мога да приказвам доста. Обаче най-основните неща, които ме държат мотивиран да качвам в YouTube отново и то всеки ден за този месец поне, са това, че аз намирам комуникация с вас чрез моите YouTube клипове. Виждам, че има хора, които се интересуват от същите неща като мене, обсъждаме разни теми в коментари, вие ми харесате видеята, не ги харесвате, аз гледам какво да правя, кое се харесва повече на хората. В никакъв случай не мога да кажа, че ме интересуват парите от YouTube, защото не е така просто. Ако можеше да снимаш видео с някой друг ютубър, кой щеше да избереш? The Clashers, Зарко Раев, Тодор Азов, Туро, например, той е много готин. Цанов напред и нагоре също много ми кефи. Не го е страх да говори, казва се всичко. Преслито също ми кефи доста. Рос, Светът на Ванката, въпреки че с тях точно не знам какво ще снимам, тъй като аз не правя такъв тип контент. Един ютубър, който той е легендарен просто, но вече за съжаление не снима толкова често. Това е Боби Див, Георги Шишков. Това са все хора, с които аз с удоволствие бих направил клипове, само дето те са къде, но аз и не държа да снимам с тях. Не е чак толкова важно според мен. Следващия въпрос. Какъв съвет можеш да дадеш на новите ютубъри? Аз съм един нов ютубър с малък канал и не много голяма аудитория. Това, което до момента съм научил и видял от цялата работа с YouTube е това, че не трябва да се бърза. Аз го правя това, защото ме кефи да го правя. Това ми е хоби. Да, обаче има други хора, които тръгват с нагласата, че ще изкарват милиони от YouTube и трябва да започнат да снимат и други ден вече да са милионери. Ако го правите с тази цел,
забравете. Направо не си губете времето, защото няма да се случат нещата. Не правете компромис в едитването на видеята. Направете всичко по силите си те да изглеждат максимално добре. Въпреки че моите видеа не изглеждат добре. Съгласен съм с това нещо, но аз се опитвам и те ще започнат да изглеждат добре. Следващия ми съвет е да изразявате вашето мнение, но го изразявайте обективно. И допускайте това, че може да има и друго мнение и не налагайте вашето мнение задължително. Примерно, ето сега аз не харесвам Apple, обаче има хора, които го харесват. Аз казвам защо не го харесвам и оставам вие да прецените добре ли е това, което аз казвам, не е ли добре. След това обсъждаме въпроса в коментарите, без някакви лоши намерения и лоши изказвания по адрес на някой или някоя компания или като цяло нещо. Това са моите съвети, които мога да задам на новите ютубъри. Следващия въпрос. Какви хобита имаш освен YouTube? Ами, освен YouTube, аз доста се кефя да се занимавам с коли и компютри. Общо взето това са ми хобитата. Имам компютър, който самичък си изгубих. Имам кола, но нямам книжка. Сега това е друг въпрос. Можем да го коментираме в някое видео, ако искате. Следващия въпрос е как си мислиш идеите за видеята? Идеите или ми идват, или не ми идват. Значи случвало се някой път просто да съм някъде навънка и както ям, примерно, штраки, аз се сещам днеска за какво ще правя видео. Друг път седя на стола, в продължение на 4 часа мисля за какво да направя клипче и накрая не го измислям. Накрая в 2 часа сутринта ми идва идея за какво правя клипче. Вече съм си в леглото, затова ставам, оправям се, пускам телефона, слагам го където трябва осветление, глупости, работи и започвам да снимам. Как се справиш с хейт коментарите? За хейт коментарите мога да кажа, че това е само нещо, което може да ме избута напред. Защото, примерно, някой ми е написал: "Вау, колко си прост, ти нямаш това, това и това." И аз гледам какво той е написал, че нямам и гледам да ги изгладя тия неща. И се подобрявам по този начин. Има някои хора, които просто те псуват в коментарите и това аз лично не го разбирам, но зависта работи по този начин. Какъв ти е процесът по снимане и обработване на видеята? Идва ми идея за видео и сега започвам да мисля. Първо, тъмнела на този клип как ще бъде, какъв ще бъде. Ако мога го правя преди клипа, ако не мога го правя след клипа. След това задължително първо измислям заглавието преди изобщо да съм започнал да снимам клипа. Почвам да снимам клипа, трябва да настроя осветление, позиция на камерата и още някои неща, след което аз започвам да снимам. Някой път ми се налага да презаписвам разни неща, някой път си ги казвам направо и нищо не ми се налага да презаписвам. Като съм готов с цялата тая работа, сядам на компютъра и започвам с обработването. Обработването може да ми отнеме 1 час, може да ми отнеме и 2 седмици. Вече зависи на каква тема правя видеото, колко е дълго видеото и така нататък. Когато всичко е готово, трябва да се качи това нещо в YouTube. Отивам в YouTube Studio, цъкам на плюшчето горе вдясно и отивам да кача моето клипче. Слагам заглавието, което съм измислил, тъмнела, което съм направил, пиша описанието, слагам end screen, слагам картички и видеото е готово за качване в YouTube. И най-накрая последния въпрос, който изобщо не е свързан с YouTube, е каква музика слушаш? Ами, сега ще ви кажа каква музика слушам. Аз слушам буквално всякаква музика. Направо отварям Spotify да взема да ви покажа. Накратко всякаква музика слушам. Това беше за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако желаете още такива видеа, едно лайкче няма да ми навреди на мене, нито пък на вас. Давайте ми идеи за следващите ми видеа долу в коментарите и се абонирайте за моя канал, за да ме мотивирате да продължавам да правя този контент. Това беше за днеска. Чао, чао!